Как да търсите работа с AI през 2026? Ако в момента търсите работа или тепърва обмисляте да го направите, това видео е за вас. И няма значение каква е професията ви. Счетоводител, маркетолог, разработчик, дизайнер, мениджър. Всичко, което ще ви покажа днес, работи за всяка специалност. В това видео ще ви обясня защо старата система с автобиография и масови кандидатствания вече не работи. Защо вашето CV най-вероятно дори не стига до реален HR менеджер. Защо толкова много добри специалисти не могат да намерят релевантна работа. И най-важното, как изкуственият интелект може да ви помогне да преминете този филтър. Първото, което трябва да разберем е, че пазарът на труда се промени и се промени рязко. Статистиката от големи платформи за обяви показва, че броят на активните позиции в офисния сектор е намалял с около 25% за последната година. В същото време, броят на кандидатите се е увеличил с 25 до 37%. Ако преди на една позиция са кандидатствали 3-4 души, днес това са до 8, а в IT сектора дори 15-17 кандидати за една роля. Конкуренцията е значително по-голяма. Преди вашето CV се четеше от жив човек, HR специалист, който можеше да даде шанс дори на кандидат, който не отговаря перфектно на изискванията, но показва потенциал. Днес в много случаи първият, който вижда автобиографията ви, е AI система за автоматичен подбор. Тя сканира текста, търси ключови думи, сравнява ги с обявата и решава дали да ви допусне до следващ етап. По различни данни, над 50% от компаниите вече използват изкуствен интелект в HR процесите си. Това са новите правила. И ако работодателите използват AI, кандидатите също трябва да го използват. Точно за това ще говорим днес. Ще ви покажа система, с която можете да адаптирате автобиографията си така, че да преминете автоматичния филтър. Видеото ще има 3 части и всяка от тях е важна. Първо, как ръчно да адаптирате CV чрез езиков модел като ChatGPT или друга AI система. Второ, как да автоматизирате процеса чрез AI агент. И трето, как да създадете собствен конвейер, който адаптира автобиографии към множество позиции едновременно. Започваме с ръчната адаптация. Типичната ситуация е следната. Имате добре написано CV. Обновявали сте го през годините и сега изпращате едно и също на различни компании. Проблемът е, че всяка обява има свои приоритети, ключови думи и изисквания. Вашето CV описва вас като цяло, но не е съобразено с конкретната позиция. AI системата сравнява текста на обявата с текста на автобиографията. Ако няма достатъчно съвпадения, не преминавате нататък. Адаптацията не означава да лъжете, означава да подредите информацията така, че най-релевантният опит да е на преден план. Как става това? Вземате вашето CV като текст или файл. Вземате текста на обявата, поставяте ги в чат с AI модел и използвате промпт за адаптация. AI ще извлече ключовите думи от обявата, ще подреди опита ви според тяхната релевантност, ще преформулира отговорности в измерими постижения, ще премахне излишната информация. Много важно е в промпта да зададете правило, да се използва само информацията от оригиналното CV, без измисляне на факти. След това получавате адаптирана версия. Следва проверка. В нов чат сравнявате оригиналното и адаптираното CV с помощта на отделен промпт, който проверява за несъответствия или добавени данни. Ако всичко е коректно, можете да кандидатствате. Това е базовия процес. Втората част е автоматизацията чрез AI агент. Първо е добре да минете през процеса ръчно, за да разберете логиката. След това можете да делегирате задачата на агент, който изпълнява последователни действия самостоятелно. AI агента може да анализира пазара, да открива подходящи компании, да намира актуални позиции, дори да проверява редовно за нови обяви. След това може автоматично да адаптира вашето CV към всяка конкретна позиция, използвайки зададените от вас промпти и правила. Едно действие и получавате адаптиран документ, списък с направените промени и проверка за коректност. И тук идва мащабирането. Ако можете бързо да адаптирате едно CV, можете да адаптирате 10 или 20. Третата част е създаването на собствен сервис конвейер. Търсенето на работа е воронка.
Колкото повече релевантни кандидатури изпратите, толкова по-голяма е вероятността да стигнете до интервю. Ръчната адаптация отнема време. Дори автоматизацията чрез агент изисква определени действия. Затова може да създадете собствено уеб приложение, което приема вашето CV и списък с обяви и автоматично преминава през целия процес – адаптация, проверка и изходен резултат за всяка позиция. Такъв инструмент може да бъде създаден чрез AI агент, като му зададете логиката и правилата. Важно е да помните едно – AI е инструмент. След всяка автоматична обработка трябва сами да прегледате резултата. Отговорността остава ваша. Днес разгледахме 3 подхода. Ръчна адаптация чрез AI модел, автоматизация чрез AI агент и мащабиране чрез собствен сервис конвейер. Тези методи не гарантират работа, но увеличават вероятността да преминете автоматичния филтър и да стигнете до реален разговор. Ако сте в процес на търсене, опитайте. Напишете в коментарите дали използвате AI при кандидатстване. Имали ли сте опит с ATS системи? Споделете. Подкрепете видеото с лайк и го изпратете на човек, за когото ще бъде полезно.